Ето, че сме в една традиционна махленска изакая, по която се ядат главно пържени неща. Освен това се пуши. Тук няма никакъв проблем да запалиш. Обаче заведението е много готино. От Марунолчи отиваме в градините на Императорския дворец. Езерце, мост, лебед, крепостна стена и големи сгради отзад. И ето ни близо до Императорския дворец, при Императорския Старбакс. И Императорския Старбакс ни награди с... Ти какво имаш? Моето е... какво беше? Мока, фрапучино, чоклет... Yes. Ма без кафе. Без кафе. Ти какво имаш? Strawberry frappuccino. Яко! Аз какво имам? Yuzu citrus tea. Yuzu Citrus Tea! Много готин. Крепостта и небостъргачите. Това е главната порта на Императорския дворец. С красивата гледка отвъд, но портата е затворена. Защото ние сме избрали единия от двата почивни дни през седмицата. Но, не че имахме много избор. Сега ще се разходим да видим Ниджубаши. Това, че парка на двореца не е отворен, по никакъв начин не ни обезкуражава. Седим си и си пием напитките. И между другото този цитрусов чай е много добър. Много свеж, не е сладък. Супер! Това е моста Ниджубаши, който е на пътя, водещ от главната порта на двореца към самата сграда на двореца. Той е направен от желязо и е много известен.